Здравейте и добре дошли на канал Остър като бръснач. Продължаваме с сапуните на Sea Fort. Точно това си викам предния път, че много ни обърна внимание на Sea Spice Lime. Този път ще се постарая малко повече да обърна внимание. Този е Black Watch. Пак на Spearhead Sea Fort. Този спечели аромат на годината миналата година, 2022, което впечатляващо един и същи производител да спечели два пъти подред. Сега не си спомням дали Sea Spice Lime е правен от Шон Мейер, възможно е. Защото мисля, че на Spearhead сапуните Денис, който е... Денис, който е собственика, мисля, че си е дал ароматите в ръцете на Шон Мейер и че той ги прави. И той, а Денис си прави само сапуните. Така че това допълнително показва Шон Мейер колко добре се справя, защото ако си спомням, това беше него, което беше брутално яко. На Southern Witchcraft фужерна мета. Много яко. Тук аз ударих малка града и аз осъзнах защо. Заради ето тази съставка. Заради сливата, която просто не е моето. Има кефи. Но ето ги нотките. Бергамо, жасмин, слива, кожа ли е това? Кожа, дървесен мъх, тамян и сандалово дърво. Просто... Много е хубав аромата, между другото. Ама тая слива много... Много силна ми идва. Ще отгреба малко. Поръчал съм за разпределение. Даже то също като излезе на този клип, вече сигурно ще съм ги раздал. Но така де, поръчал съм бурканчета за разпределение. Това мисля, че ще стигне. Ето в купата да наложим в дъното. Приятно впечатление останах предния път от този сапун. Хората казват, че не е от най-топ базите, но тук вече стигаме до... Доста е мек. Стигаме до въпроса на личните предпочитания. Ще се постарая, докато разпендвам, да поговоря малко и за какви съставки. Ще ги покажа след секунда, но... Тъй, да изплакна. Аз четката не съм взял. Чудих се, че нещо съм забрал. Секунда. Така. Взех си я. Преди да почна да разпендвам. Ето ги съставките. Често е различен белки мина. Ето ги съставките тука. Разгледах ги преди да почна клипа. Много има само една, ако не греша, съставка, която е... Чакай да опъдна да гледам. Една съставка, която спада към тези лауричните и миристичните, които са. Дето всъщност като кокосовото олио, маслоде, кокосовото маслоде е грубо за кожата, и това беше... Това ще го гледах. Да, това мурмуру бътър, мурмуру маслото. То спадаше към тях, ама то е на предпоследно място, така че няма толкова голямо значение. Стига да не е на първите места, няма иначе, има глицерин, прекрасно, имаше рециново масло, което спада към рециноличните, които са... Аз тук се помагам, защото не съм толкова интелигентен, да ви помня. Хлоридите там, натрия, содиев и не знам си какво, те не са... Нямат масни киселини. Крем карит, това си беше пак към... това е към пълмичните и стериновите. Както и луйта, нали, има с... телешка лоя. Хубаво сапуне! Но да, някои хора казват, че може да е малко по-добре. Те май апдейтнаха нещо база. Те са на версии, май. Версия 3, версия не знам си кога. Той Денис ми беше пратил преди години нещо... тестова база сапун. Май даже има клип с него, не знам. Но той... той мисля, че се оказа прототип на този новия им, Fleur de France. Този, който имаме с един известен парфюм Rive Gauche, или там както се произнася.
И доста як, между другото. Как върви пянта, върви доста добре. Още малко, това почти готова. Няма ми толкова брада този път, така че... Това последно добавяне. И след това само хидратираме. Да. Абе, не знам, доста. Хем е добър, хем тая нотка много ме бъгва. Не знам, това, същата нотка имаше и в Electric Mayhem. Много ми напомня на Electric Mayhem. Интересна истината, четката още мирише на войната от този експеримент със смесването на различните сапуни. Така че ще има сигурно още няколко ползвания, докато се изчисти. Може би трябва няколко пъти с Midnight Stack, за да доминира той. И след това да се бъде вече нормално. Много, много упорит тая война. Също беше и с Electric Mayhem. Как го ползвахте, ми трябваше нищо, че няма много общо с войната, но ми трябваше няколко ползвания, 4-5 различни сапуни да изчезне. Изобщо. Какъвто и да е спомен от този сапун. А? Добре. Доволен съм. Ще свърши идеална работа. Тук да го оставим. Забършим. За съмбръсначка, аз исках още предния път, като го правих с бюджетното бръснене, тоя форкет, да се направя едно читово бръснене от началото като хората. Даже ще сложа това... То не е все още легендарно, но ще стане някой ден легендарно. Легендарно още на минорото, което е на... Това ще му е 13 или 14 ползване. Чакай сега само да разтворим леко, за да може да пъхнем нощ. А, то си влезна само. Така. Да наместим. А, иди. А. Ами сега би трябвало малко се и на ти. Така. Да, добре. Ето го. Сега си е добре, сега като започна бръснене така от самото начало, всичко ще си е наред. Искрено се надявам. Тъй. Плак на лицето и почвам. Така като цяло, доста хубав сапун по параграфи и като аромат, мисля, че нещо, което ще се хареса бая, като го раздам следващата седмица на хората, които търпеливо ме чакат и ме псуват на ум сигурно, ще видя и техните впечатления какви са. Но като сапун мен ми харесва. Аромат като аромат също е хубав, но не мога да кажа, че е нещо, което бих си взел поради факта, че има нотка, която не ми харесва. Доста не ми харесва. Тук да го оставим. Айде да почнем сега. И като си почнеш по правилния начин от началото. Той форкет всъщност се оказва много сполучливо нещо. Още като пробвах миналата година, аз викам, това ще е някаква голяма простия. Ако...
То се оказа супер приятно. Даже сега като гледам, бих препоръчал, ако някой е достатъчно мираклия да пробва, да сложи малко по-използвано. Сега с това нощче е много, много, много по-меко от това, което беше предния път, защото на 13 ползвам и много меко, и тъй като нощто е много издадено и е доста грубо, честно казано, първоначално, защото то е реално гол нощче. Така, нали, да? Пък бръсна доста хубав интерес на истината. Наистина се получава доста приятно и меко. Значи добре. А, тук малко останало. Оля. Така, първи пас готов, плахна. Интересният пас. Но би трябвало всичко да е наред. Това, че останало, ще го изплакне после. Много хубаво се под... Браво! Сега, мирисал съм, само единствено не съм мирисал първия сапун, хедър мисля, че беше, който... Това е някакъв барбаршоп тип, макар че самия Денис казва, че не е барбаршоп. Но това, което съм пробвал до сега, може би бих препоръчал на хората така, бе, хубав сапун е, Sea Spice Lime, ако харесвате цитруси, това е вашето нещо. Така... Просто приятно.
Бре. Този клип един вид е в отговор на първия, който не са сполучливо. Аз съм си виновен, защото тръгнах криво и така нататък. Един вид, ето сега, надявам се да не изгафя до края, но за сега върви доста добре. Един вид, че проблема е бил в мен и този начин на бръсене е съвсем постижим. Умълчах се, защото едно концентрация и две честно наслаждавам се на бръсването. Стана малко на врата, ще видим дали ще мога да го оберем на следващия пас. Сега. Тук. Така. Тук отгоре почти, я да видим. Тук отдолу има, отгоре малко тук покрай устните. Иначе, тук малко чили. Добре, сега ще изплакнем, ще видим и сме почти готови. Тук много малко, но главно отдолу да видим дали ще успее, защото тук става малко по-трудно. Би трябвало да е възможно. Както и с времето, 16, аз преди това имах. Добре. Това е главният проблем на това устройство, че нощето не е оптимално прикрепено и при някои места определено си има blade chatter. Неизбежно.
Я само да видим тук, ще мога ли малко да поубера. Добре, къде казахме, че тук има? Малко е тук. Сега. Аз това. Аз това се замислих, че в зависимост от... Айде да изплакнем. Но готови сме, де? Готов съм. Мислих, че зависимост... Иначе нощето много добре се правя, ще го продължавам да го... Чай да го извадим даже. Ап. Герой, герой е тая минора. Но зависимост колко е широко, ето тази част, дръжката на вилицата, ако е малко, с малко по-голем вилица, малко по-широко, мисля, че може да е още по-нежно като бръсни, защото много по-малко от нощето ще се подава. Иначе... Едно... Много малки изключения, доста добро бръсне. Много доволен. Идеята днес беше, още в ония клип, макар че не се случи там, че е главно въпрос на умения. Пощипва, да, не е като такова, но пак съм сигурен, сигурен съм, че ако намеря малко по-широки вилици, е много по-нежно и също ще бъде нещо, което може да се използва съвсем спокойно и удобно. Не, че щипе брутално много. Реално малко щипе. Може би 2 от 10 нещо такова. Оп! Няма да изпусна. Няма да изпускам още много живота в тази стипца. Нищо, че изпуска на 2 пъти на 150-60 ползвания. Браво. Така. Слушам малко. Да изплакна. Браво. Е. В интерес на истината, аз сега се замислих, че защото сега ще за къв автор. Защото нямам комплект. Но хубавото на този производител е, че авторите им не са алкохолни и може да се поръчват спокойно от Америка. Без никакъв проблем. Така че... Много добре, бе. Тук да, тук малко на врата има. Ама не ми е съвсем удобно. Не съм свикнал напълно. Не съм сигурен, че с малко работа, още 5 до 10 бръсене с това нещо и може би малко по-широки. То всъщност може и лъжици, няма че не вилици лъжици, но малко по-широки дръжки тук. Че нощо като сърчи по-малко, ще е съвсем по-безопасно. И ще се получи много добре, че аз съм, за разлика от предния път, този път страшно добре се получи. Един път малко късапни, защото почнах много криво, сега като си почнах нормално. Те, тим да подсушавам и да видя какъв автор ще сложа. Така, подсушено е всичко. То всъщност какво подсушен? Правиш просто изпада четката, нали, всичко там се измих и така нататък. Чуди с автор къв. Но не че се доближава, но някакси е това най... Така го почувствах. Няма да е фужер готик, няма да е трематрис, няма да е биднайт стаг.
Имам автори. Имам само... Колко имам? 6-7 автори имам. А, може са 8-9, ама да. Карам си с... Нищо общо с горенето, което беше предния път. О, голям кеф. Това си мислех. Сифорд, Спирхед. Те нямат много. Те вече станаха малко повече, но имат Sea Spice Line, Black Watch, Header, Spiced, Fleur de France. Май това е, май 5 или 6 аромата имат. Сега имат Sea Ice Lime, който го пуснах тази година, но той би трябвало да е това с ментол. Но... Но така или иначе, много малко имат. И... Ме ма кефът, честно казвам. Кефът ма идеята, кефът ма етикетите, простички са, семпли са, ароматите са много хубаво направени, това, че ми харесвам цитрус и слива и така нататък. Си е мой проблем, но много хубаво са направени. Дали са, дали това, аз говоря, дали това трябваше да е аромат на годината, не. Но мисля, че за хора, които не искат да имат много сапуни, блендера, тъй. За хора, които не искат да имат много сапуни, това е много добър избор. И още повече факта, че може да се поръчват от Америка и aftershave-ите им. Много хубаво качество на сапун, страшно добри аромати. Не знам защо, просто как го чувствам. За някой, който приема не би... Не, чай бе им сега. За някой, който не би искал да има много сапуни, иска да има 1, 2 или 3 или там малкото число, този производител ми се струва много добър. Но просто е за по-минималистични хора, гледна точка, че много не са стандартни, не са, защото много отър също имат много сигурни аромати такова, но друго е там. Тук просто е семпл, в хубавия смисъл. Макар че може това да звучи ужасно, но така го чувствам. Наистина в хубавия смисъл. Малко балсам. Значи утре, живот ти здраве, ще се обръсна. Тук е останал бая. Ама утре, живот ти здраве, ще се обръсна с... с вектора, най-накрая, так му за ежедневно бръсне идеално. Се обръсна с вектора, сега дали ще направя клип, сигурно не. Макар че мине през глави, защото да направя клип, да има контент, аз лято тъй, тъй сигурно почти няма да снимам. Да има някакви клипове в резерва, това ще го видя допълнително. Но си направя едно ежедневно хубаво бръсне с вектора и с нещо, което може да е фужер, готик, може да е нещо друго. Не знам, да е с нещо мое си, което ме радва и че... Много добро бръсне. Тук поостана и тук малко, но тук горе е бижу. Те не знам защо така ужасно звучи, че обикновен, не обикновен, просто не мога сложа в точно думи. Страхотен сапун е, просто мисля, че е за по хора, които изискват по-малко. Не търс някакви екстравагантни неща, като бензин и там кожа и мъртви души, не знам си какво още, войни и подобни неща. Много е добро това. И така, свърши това бръснене. Аз съм доволен. Направих това, което исках. И тоя миксер, значи. Ще го извадя следващия пруст кадър. Което ми напомня, че днеска трябва да направя кекс. Може и утре. Днеска ще. Бъдете живи и здрави. Внимавайте с къмшиците, не карайте пили. Гиргиов дед мина. Живи и здрави всички георгиевци. Аз вчера пуснах клипа и нищо не казах. Все едно. Абе, живи и здрави са всички. Георги, Георгита, всичко, което сетите там. Приятни меки бръснения. Това го казах, понякога, че не карайте пили и до следващия път. Ап!